и на близките им, защото това е последицата от така наречената съдебна реформа. Според някой съдебна реформа е прокуратурата да внесе преди 2 години предложения експертни, въпреки че няма законодателна инициатива, за това да се отнемат в полза на държавата коли, моторни превезни средства на лица, които са употребили алкохол и наркотици, да се увеличи наказанието и да се квалифицира като умишлено убийство, когато е причинена смърт и средна телесна повреда на лица, от лица, които са употребили алкохол и наркотици, и 2 години да няма никаква реакция. Съдебна реформа е, и след като прокуратурата е направила всичко възможно, включително съм издал методически указания за това, прокурорите да преценяват, когато е на лице употреба на алкохол и наркотични вещества и след това управлявано моторно превозно средство, да се преценява, както казах, да се иска от съда отнемането и обезпечаването на моторното превозно средство. И съдебна реформа е министъра на правосъдието на това основание да ми иска отстраняването. Съдебна реформа е и да се закрие съда и прокуратурата антимафия в интерес на олигархията и мафията. Съдебна реформа е по този начин да се постигне нещо като резултатите на амнистия за около 800 дела на олигарси, организирана престъпност, лица, които са обвинени за тероризъм, за шпионаж и въобще за най-тежките престъпления в страната. Съдебна реформа е и 2 години, което е безпрецедентно, докладите на прокуратурата, и не само на прокуратурата, на Върховния касационен съд и на Върховния административен съд за резултатите да отлежават в Народното събрание и главният прокурор, председател на ВКС и председател на Върховния административен съд въобще да не бъдат изслушани. Явно така разбират отчетността и отговорността на главния прокурор. Живия интерес, който имат към този проблем някои хора. Мога да продължа с много в тази насока, но тази съдебна реформа цели само едно и ги интересува само едно, да се овладее прокуратурата, да се отстрани конкретния главен прокурор, вероятно се сложи някой послушен, и съдебната власт да изпълнява поръчки, както може би поръчки изпълняват някои структури от изпълнителната власт, като Министерство на вътрешните работи, примерно. И съответно, си мисля, че магистрати, съдии и прокурори могат да бъдат поставени пред избора, по който имат някои представители на изпълнителната власт, да нарушат евентуално закона или да останат без работа и да не могат хранят семействата си. И не ги интересува резултата. Резултата е цената, която посочих и която плащат българските граждани, а цената е всяко следващо убийство на пътя, всяко следваща телефонна измама. Помните ли, че имаше по 1 телефонна измама на месец? Знаете ли колко са в момента? Стотици. Всеки следващ възрастен човек, който е пребит, независимо дали в Галиче или на друго място, откраднатата кола на обикновена стара кола на някой от вас или на ваши роднини, разбитите апартаменти, убийства, телесни повреди, това е цената. Но тях не ги интересува това нещо, а ги интересуват тези цели, които посочих. Овладяване на прокуратурата, използваните за нелегитимни цели, а вече и антикорупционната комисия. Това, което касае прокуратурата, и мога да го кажа, че това нас няма да ни спре. Въпреки този разпад на държавността, ние сме готови да работим с всяка институция, която все още функционира, защото съдебната власт е една от малкото функциониращи нормални институции, в интерес на българските граждани и на България. Защото знаем, че това са важните неща. България и българските граждани остават, и магистратите, които ще работят за тях. Политическата конъюнктура се променя, а всичко това, което казах, ще тежи се на съвестта на тези политици, тези хора, които го правят, ако имат съвест. Абе, имаме въпроси, господин главен.